Ще изпея една песен на Мария Кери, Кен Ли. И след това Катерино. Кен Ли. Кен Ли? Да. Да не става въпрос за Without You. Не. Давайте. No one can toque to save me. No young clista jo malive. Where angeza jo zabatena lecho mo. New onus tonai molinai. Yon sora show. Yes, he show. Can to live without you. Can't live, I can't give anymore. Can't live to live without you. Can't live anymore. Това на какъв език беше? Стара Загора съм. Обаче цяло дълбоки. Значи старозагорско. Да. А какво ще ни спееш? На Мария Кери. Мария Кери? Да. Вау. А ти каква музика слушаш по-преди? Просто. А трябва да е Мария Кери. Пустай Много бърка работа. Нещата те не струват. На Мария Кери? Да. Вървали вягюва ми ефон елет гивъл хора фаси. Чакай малко, един момент само. А на какъв език е в мен това? По-американски това е. Окей, дай от начало, извинявай, не бях настроен. Дай. Абе, научи езици малко. От начало да започна. Начало да... Елет гивъл хора фаси. In your find the bliss of love forever. In the farmer cosa, vegliate over, and I live over me. Blazing my home, using a face, split love, and it's true. And the farmer closer, vegliate over, and I live. Booyah, will remind you, me, and the truth. I hate the thought. I just saw my cousin. Will you what the over? Will you really? Мислиш да спреш някога. Все пак ти трябва да има и финал това не. Ти ме разплака, аз отдавна не съм плакал. Така ме разстрои. Жестоко беше. Ами тази песен да не е Vision of Love. Имам някакви такива усещания. Коя песен беше тази? На Мария Кери. Това е Vision of Love. А добре да е, друго какво ще ни изпееш? Това не е песен, това си е направо епопея. I know you go on far across the distance and spaces between us. You have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door and you hear in my heart, and my heart will go on and Да, on. ясно. Между другото,
Сега разбрах защо е потънал Титаник.